Няма строителни книжа, да. Има данни за наличие на бунгала върху този имот, който не знам, когато са били бунгала, дали е с такава конфигурация имота в предходни планове. Старата сграда е видима на място, виждат се старите конструкции. В случая имаме надстрояване и пристрояване. Да, няма строителни книжа. Това е от нашата категория, или четвърта, или пета, това няма голямо значение. За него, за надстрояването и пристрояването също ще има акт по 225. За територията, за това, което виждам, аз лично не съм издавал разрешение за строеж за каквото и да е в тая територия, в сроковете, за които ни го... Аз не съм издал разрешение за строеж за това. Ами, без разрешение за строеж. Логично е така да звучи. Да, според мен е незаконно. Да, според мен е незаконно. Дали е незаконно според съда, ще каже съда. Според мен е незаконно. Документите, които ще генерираме, са за незаконно строителство. Дали то е по някакъв начин допустимо, ще реши съда, ако се стигне до съд. Ако не се стигне, влизат багерите и го събарят. Нали? Някой слънчев ден. Но това не означава, че дърветата ще се покажат под бетона. Тя ги няма. Минчо Кулев се казвам, заместник директор съм на регионална дирекция по горите Варна. Наистина за тия изградени огради, преградни съоръжения, или както и да ги наречем, както бе споменато, в нашия член 145 Закона за горите са недопустими достъпа до горските територии, като някои от имотите са наистина горски територии и тяхното предназначение стана ясно и е видно, че не е променено, и недопустимо ограждането на горските територии. Така че ние можем да издадем предписания за премахването им, да съставим акт, ако не бъдат премахнати, и вече допираме до това, че на кой трябва да съставим акт. Там ние сме сезирали компетентни органи, прокуратура, икономическа полиция, които ние се надяваме да ни съдействат, за да имаме възможност да изпълним разпоредбите на нашия закон. Но по принцип трябва да бъдат премахнати огради. Недопустимо е от каквото и се естество